Всеки успешен интериорен проект започва с замерване на терен. Това е първата стъпка и най-важната, на която обръщаме особено внимание. Нека ви покажем как го правим. Първото ни посещение на място започва с обстойно техническо замерване на пространството. Необходимо е всичко да бъде изпълнено с прецизност. За целта използваме професионални уреди – електронна рулетка, електронен ъгломер и таблет с скици, върху които нанасяме размерите още в процеса на измерване. По този начин гарантираме, че всеки сантиметър е точно измерен. Не само измерваме размерите на стените, а внимателно отбелязваме всеки елемент, който може да повлияе на проекта. Колекторни кутии, ревизионни врати, електрически табла, водомери, радиатори, климатици и други. Всичко това има значение, когато целта е не просто красиво, но и функционално разпределение на пространството. Замерването е моментът, в който прецизността среща реалността на терен. То е основата, върху която изграждаме всяко интериорно решение, без компромиси и без импровизации. Добрият дизайн започва с точните мерки, а ние знаем как да ги измерим. Доверете ни се, изберете Fine Design за цялостен проект, от проектиране до ключ.